Здравейте на 49-тият влог и днес ще ви кажа, че Тиксо. Само което ви кажа е, че с новото име нещо. Има ли нещо, което има Тиксото, направено кръгче? Ето така. Има ли много хубаво тези нещо и няма да има тук. Ето има Тиксото, повелаваше нещо повече, тогава няма, където винаги. Искате нещо, със сигурност нещо пишете, да си има тук. Има тук нещо за нещо точно. Искате нещо от Тиксото и където просто намерихте нещо, вижте Тиксото и имате нещо. Ето където си имаше нещо Тиксото и някъде Тиксото мога да намерите нещо. Ето има Тиксо, може да намерите. Аз може да намеря да има много хубаво нещо, къде се взима с крилка нещо. Искам много просто нещо, има ли някъде просто и няма да има тук. Защото просто да намерите. Иначе трябва ще има нея с Тиксо. Плюс подарък, който има нещо за косметичен. Аз съм Иван, ще ви очакваме ви, защото има 50-тия влог. И не забравяйте да се абонирате и ще ви очакваме ви. Цънк-цънк.